okej. Okay. Ići ćemo mediti za želimo pojačati nadležnosti nekoliko inspekcije kada će raditi između ostalog i o intervencijama i o rezervi potrebama. Хабата Ефо, моля да изпеяма песен. Винаги можеха и сега продължавам адски много да ги харесвам. Крадена любов, не знам дали е писано биографично за тях двамата, според мен да, но няма да им се меся. И разбира се, Титана, Юту, Боно. Thank you.